Добър вечер, уважаеми телевизионни зрители. Това съм аз, вашият водещ, Николай Донов. Както пише на този надпис, ето тук, не че е важно, но да си го кажа. Тази вечер ще ви задам един въпрос. Въпросът се отнася за човек, който някога е живял и има съществен принос в химията. Този човек, ето този, който се намира в квадратче, тук в ляво. Моля, пуснете го на цял екран, за да може публиката да го види по-добре. Ще повторя, уважаеми дами и господа, въпросът ми тази вечер е: кой е този човек? Бъдете свободни да използвате каквито и искате начини, за да го откриете, дори услугата на Google за търсени картинки. Това е всичко от мен тази вечер, уважаеми телевизионни зрители. Очаквам вашите отговори на страницата на нашето предаване. В края на предаването аз отново ще се включа, като спомена тези, които са спечелили, които са отговорили правилно на въпроса и са спечелили наградата на предаването на Лъчезар Орушев. Песен по желание.